с някаква калибра. Може човек преди да дойде. Това човек преди. Значи ма вземате. Не, да взема с малко. Ти сега какво е? Още не ми прилича на калибра. Още? Не знам. Не е ли калибрата? Калибра е така. Прилича на Skyline. Само коли да не ме. Стартът място да не ме. Не бе, първо не летяш да е? Става. Да, той от място иска. Е, добре. Какво летяш? Ти ще еко. Нали знаеш как се тръгва от място? Брат, точно както си трябва да се тръгне. Чудо за къде е? Сега летяш, ако биеш. Аз сега няма смисъл. Те, че може да намери спирачки и те, ама не. Няма смисъл. 4x4, ако ти скочи на старта, няма как, обаче ме летяш, ако биеш. Ще я хватим какво за грем. Много добре ще стане. Значи от страна джама. Дай сега един летящ. Мора? Един летящ сега. Давай, няма проблем. 40. Да. С камък. 40 ще ви ниско спред. Той Виляна снима. Ето ще се анимира. Ти как може да е 300 коня?